Здравейте всички! Продавам USBD TV HDTV. Това е едно устройство, което като пъкнем едната страна в USB-то на компютъра, инсталираме един софтуер, който се намира тук на диска. Отзад дори има сериен номер, който се използва да се регистрира на така наречената програма Blaze TV. Това е дистанционното. И антенката. Добре. Това е, мисля, че се води микро коаксиал или нещо такова. Не е обикновен, а по-малък коаксиален кабел. Тоест не е съвместим с обикновените антени. Да видим сега как работи. Включваме го в USB порта. Тук има доста неща на бюрото. Ето това кутивата тук надолу. Ето антената. Антената. Ето го и компютъра. Сега тук натискам червеното копченце и с натискането компютърът ми е бавен, просто няма SSD дискове и така нататък. Изчакваме малко. Казвам пак на това дистанционното. И само че трябва малко антената да нагласим. И не е лошо май да включа звука отдолу. Само че малко го намаля. Да дадем на цял екран. Съответно можем да изберем, тук някакви канали да има. Тук канали. BGMR, TV7. Фенфолк, Вирабъра. За тия в момента ги е сканирал. Сигурно има и още. Аз не съм сканирал всички канали на този момент. Съответно може да се предключва и с дистанционното всякъде беше напред-назад. Това беше за какво беше? За напред. Май. Да. Началото първо малко забива, докато буферира образа и като го буферира, ето вече почва да всичко е точно. Пак натискаме. Превключването не е като нали, много бързо, но може да си увеличаваме, може да си намаляваме. Съответно, и има разни други опции. Има за рекорд, зум, стоп. Някакви такива работи. Аз имам контент стоп, какво ще стане? Еми спира го. Съответно, натискам червеното бутонче. Да го спра.